Здравейте, днес ще правим анбоксинг, каквото и да значи това на български, и ще ви покажа какво са ми изпратили братята китайци. Винаги се поръчвам нещо практично, да мога да го използвам в ежедневието. Ето сега, първото нещо, което виждате тук, това е една много практична купичка за миене на ориз или отцеждане на водата. Може спагети, когато си правите, или макарони, да си отцедите водата и спагетите няма да ви изпаднат в мивката. Ще попитате защо съм си взела две. Ами не съм си взела две за себе си. Взех си една, ето я, вижте, пластмасова. Малко е малка за нашите ширини, колко ли ориз ще събере тук, но пък ще пробваме да видим, ще свърши работа. И разбира се, още една взех за шефката. Имам си шефка, която трябва да гадиличкам от време на време с разни такива практични подаръци. Следващото нещо, което съм си взела. Това трябва да е... Доста е голямо, обаче се оказва. Това е за мивката, да си го сложите тук. Вижте как, когато миете чинийките, има си и дръжчица. И да събирате вътре изпаднали боклучета, които след това лесно да отстраните и да не ви се запуши канала. Също много практично изделие. Ще видим дали работи обаче. Следващото нещо. Това вече без него не може нито една домакиня. Тъй като моето се чупи преди време, сега си поръчах ето едно ново. Пресичка, ръчна преса за картофчета, сварени картофчета. Изглежда доста добре. Ето вижте, с дървена дръжчица. И тая част тук е стоманена. Тази част за мачкането на картофчетата ще бъде изпробвана в най-скоро време. Да видим друго какво има. Даже съм забравила какво съм си поръчала, обаче сега ще го отворим и ще видим какво има тук. Тук има, тук нема. Това са новите ни картички за абитуриентските балове. Картичките за надписване за масата за вашите гости. Разбира се, имаме сладурски картички с мечета за гостите на бебешко парти. Ето ги, вижте ги са сладурски. Правим така, хоп, и получаваме една много сладка бебешка картичка за вашите гости, за гостите на вашето парти. От сега можете да си поръчвате при нас в магазина. Друго да видим какво сме взели. Много практичен подарък. За втори път си купувам чорапки от нашите братя китайците. Искам да ви кажа, че чорапките, ето ги вижте вътре колко са мекички, само да ви покажа, ето ги. И струват само 1,47 стотинки чифта. Значи вие можете да си направите сметка дали ще ви е изгодно или не да си купите такива чорапки. Супер са! Един път вече купих, но тъй като има мъж, син и зет, няма да стигнат за всичките 5 чифта чорапи, пък аз също си подарих за себе си и такива, защото са много мекички и хубави и затова поръчвам втори път от тях. Различни цветове са, така че да не си ги обърквате, като си ги перете в пералнята. Тук имам нещо, което за първи път поръчвам.
И това са хавлиени кърпи. Виж, че са голям размер за баня. Сега ще видим колко голям размер са. Така са опаковани, че няма разопаковане. Така. Ето. С избордирана корона, пък с корона или без корона. Ето вижте колко са големи хавлиените кърпи. 80 см са дълги. Ето ги. 80 см дълги. И колко бяха широки, трябва да видя, може би 30, 40 или 50 см или 40. Ето. Едни прекрасни хавлиени кърпички. Дебели са, доста е дебела кърпата, ето виждате я. Колко е дебела. И е китайска. Но какво от това? Лошото е, че от 1 юли на всеки един брой артикул нашите европейски изедници ще сложат по 3 евро мито, такса. Тоест, ако тия чорапки ми струват 1 евро, за всеки един чифт аз трябва да дам 3 евро, за да си ги купя. Но китайците са умни хора. Те ще измислят нещо, така че да не бъдат прецакани нито те, нито ние, техните клиенти. Силно се надявам да измислят нещо удобно за всички нас. И последното нещо, което съм си поръчала и купила, само да видя, имам ли някакъв подарък. Не, нямам никакъв подарък, за съжаление. Но последното, след тези цетки, аз все такива практични неща си купувам. Надявам се, че за всяка една домакиня това е важно. Цетка за мивката. Струват стотинчици. Ето. В едно пакетче има 4 броя. Имам едни пластмасови, които много отдавна ги държа и сега ще ги смена с тези металните. Като тук са 4 броя. 2 броя естествено ще подаря на моята работодателка Кака Роси от фирма Дон Купон ООД, за да ми вдигне заплатата, ако може. Ако не може, поне един новогодишен бонус да вземе да даде. Това беше от мен. Пазарувайте си от Темо, но разумно. Разглеждайте добре, гледайте мерките, цените. Някои неща са доста изгодни и с доста добро качество. Весели новогодишни празници ви пожелавам. Чао, чао!